жител с Крумовград. Днес участва в инициативата на община Крумовград, крумовградчани от близо и далеч. Целта на тази инициатива е да покани всички хора, които са на гости или жителите на общината, да се запознаят с местното производство. Дънди Прешъс Метал с Крумовград като компания подкрепя устойчивото развитие на община Крумовград и е партньор на тази инициатива. Целта е да покажем как се добива, как се преработва златосъдържащата руда от рудника ДАТЕП и съответно да разкажем за възможностите за микро-малък и среден бизнес. Дънди Прешъс Метал с Крумовград и община Крумовград основаха фонд за подкрепа на микро-малък и среден бизнес, който функционира от 2019 година. Всички предприемачи, които имат вече разработен бизнес, биха могли да се възползват от средства в размер на до 200 000 евро като грант, за да финансират нови проекти или да развиват допълнително бизнеса си. Днес предлагаме малко повече възможност за информация, за условията за кандидатстване в този фонд, така че това е целта на нашето участие. Хората да могат да се запознаят и съответно с повече предприемачи, с повече местен бизнес, да сме в полза на развитието на община Крумовград. Не само срещаме етерични масла. Един от проектите ни на Дънди беше за оборудване на дистилерия, за разширяване на капацитета на дистилерията. Произвеждаме масла главно от Хвойна, Риган, Бор и Градински чар. Thank you.